И здравейте хора, както не съм качил клип, преди 1 час си изчупих въйцата. Другите 3 часа са гореше и заведа на поправка да се оправи. Но, дори да не я оправят, вече е много парчле. Малко по-ефтина, но, колкото разбрах, малко по-хубава. Даже един от магазинерите там я използва. Ето така изглежда. Ето така изглежда в цял ръст. Така мисля да застана. Да ме виждате мен изцяло. Значи, ето го пръшлето. Пръчката, която е много хубава. Тя отново е за пастърви, костури и такива по-дребни рибки. Първо ще ви покажа долната част. Макародържача мен лично много ми харесва. Ето го макародържача. Нали, отново е отгоре. Сега ще видим дали се връзва с тази макара на Xerox 1000, която аз си използвам от много време и съм много доволен от нея. Аз специално съм много доволен от тази макара. Затова ще ми трябва ножица. Това ще го срежа после. Ето, сега отворих. Нека да видим дали... Ето я. Заедно с макарата. Самата въйца е много къса. Супер е за струма или за такива. Върха е много лек. Върха е много чувствителен. Ето. Върха е много чувствителен. Леко ще го гъна да не случи с миналата въйца, така се троши за видео. Върха е много чувствителен. Тя се огъва и тук. Видите ли? Хоп и се огъва. Много чувствителна пръчка е това. Вдикам, че е много чувствителна, много е чувствителна. Ето сега ще сглоба да видите цялостно. Ето, сглобена е. 1,80 м е цялата пръчка. Сега ще я видите сравнение с мен. 1,80 м. Ако се вижда върха, ако не... Ето тук е върха. Ако не се вижда, ето тук е върха. Аз съм 1,60 м точно. 1,58 м. Въйцата много ми харесва. Много е изпипана за парите си. Това е много хубава въйца за парите си. Е много изпипана. И е от 1,5 до 7 грама е въдицата. Ето сега идвам. Изчакайте малко само. От този магазин си взех ето този флюрокарбон. Доста ефтин. Издържа 2,2 кг, само да махте цената. Няма да го използвам още, аз много не харесвам флюрокарбони. Но ми казах, че е много по-хубаво флюрокарбон, ако искам да лова пастърви или кленчета. Сега ще и махна. Взел съм си великата кутия, както всички знаят. Сега ще и махна етикетчето. И ще и вържа. Ето, махнахме етикетчето. Тъпото на тази въйца единствено е, че е с двойно. Тук е с двойно. По-хубавите и по-скъпите въйци са с...
Сега ще се включи пак. Ето вече и мина въкното, въпреки че флюорокарбон затова не ми трябва. Вижте колко е. Аз едва го виждам, па стремете се за рибата. Флюорокарбона пък изобщо не се вижда от рибата. За мен не е сигурно. Единственото много, което също, освен нали, това, което преди малко ви показах, че не ми харесва, плюс че макродържача много е тънка тук. Много е тънка. Самия макродържач е много як, но тук е много тънка. Ето, огъме пръчлето. И го тестваме, естествено. Ето. Теста е успешен. До някаква степен, но доста огъвам все пак. Сега само да си прибера ножичката и да вържа една карабинка. Изчакайте малко. Ето хора, вече вързахме карабинката. Сега ще сложим воблер и ще видя как касти тази въйца. Сложихме един много хубав цвят. Син. Ето ми ги всичките цветове като цяло. Не съм ви показал в друго видео. Аз не обичам да слагам флуорокарбон, няма да слагам. Сега хора ще видим как касти. Ето сега. Ще тестваме колко добре хвърля мятка, както искате го наричайте. Мисля, че тази примамка е доста добре. Ето. Туичи е добър. Туичи е добър. Не знам колко ще е добър. Ето това мятане. Бетон е. Като заговорихме за бетон, малко бетоновозирахме сега едно. За всичките неща, които ви показах, за мятането на тази въйца и абсолютно всичко, мисля, че е доста по-добра от Fox Rage на Warrior. Warrior също е много хубава за въйца. По-силна пръчка е. Ето колко е дебело тук. Вижте тази колко е тънка. Но пък тази пръчка лично мен по-ми харесва. Искате да видите цялостната разлика, чакайте малко. И колко е дебела едната и колко е тънка другата. Но лично на мен по-скоро ми харесва тази, която ще си взех. Особено за парите, тя е много по-евтина от Warrior. Значи е много хубава. Като цяло за ултралайтка другото ми по-харесва от Warrior. И това от мен хора. Ай, чао!